Добро утро, приятели на Янатарко Тим. Днес сме с Чичо Любо. Ето го. Той казва всичко е в слана, което е самата истина. Вижте колко градуса е. 0 градуса. Ето е сланата. Какви виолетки? О! Ето! Я вижте сега. Вижте. Това е... Вижте колко хубаво и ярко лилаво. Страхотно. Ето намираме следващото готино гъбе. Любо, какво е това? Нямам представа, може да е само. Гледайте каква слана има, ние търсиме едулиси. Попадам на една много интересна находка. Гората ври от прекрасни гъби. Вижте къде се е скрил. Гледайте, навсякъде са. Вижте мицела. Ето само това не бяхме намирали, но някой... Това, приятели, е леписта нуда. Ако не я познавате добре, внимавайте, защото може някой да я обърка с кортинариуса и да стане грешка. А това е си... Стояне, здравей на те, приятелю! Как си? Ето го. Еми тук за малко минахме през вас да снимаме финал на всичките кои гъбки, които сме набрали. Говедото от говедарци. Довиждаме. Говедото от говедарци Добро утро, приятели на Янатарко Тим. Днес сме с Чичо Любо. Ето го. Той казва всичко е в слана, което е самата истина. Вижте колко градуса е. 0 градуса и много слана. И твърди, че няма да има никакви манатарки. Аз му казвам, че ще ги береме директно замразени. Хайде, Любо, да продължаваме. Ето е сланата. Сега да видим къде са едулисите. Да? Какви виолетки? О! Ето сефтето, приятели. Леписта нуда, цялата я въди, цялата не я режи. Не викай, спокойно. Въди е цялата. Нали знаеш, че ни трябва? Ето. Браво, ето и натам ги има, Любе. Доста са. Започваме добре. Какво? Тук почват и ето така вършут на там. Я вижте сега, вижте. Там гледай. Вижте колко готино. Да, не, виждам ги. Кое виждаш? Виждам всичко. Не съм настъпил нищо. Ето ги. Всичко е в прекрасни виолетки. Браво, Любо! До тук един едулис, но вижте на какво попадаме. Огромни колони от виолетки, леписта нуда. Една любима гъбка. Така че в Рила есенните хубави гъби са вече на лице. Утринното слънце. Ето, приятели, това е оранжево керино ухо. Вижте го, то расте на голи пътеки, горски пътища. Те са много малки плодни тела, но ето тук има малко по-големи. С тези гъбки могат да се приготвят много пъстри чинии. Може да се използва за емюс буш с кускус или с някакви сиренца вътре, топченца малки. Когато посрещате ваши гости. Ето Любо казва, че е намерил някаква голяма, която трябва да я вземеме, Любо. Имаме един нов проект. И ето това плодно тяло е много добро. Да. Ето. Вижте. Тук има не лошички. Ето. Оранжево керино ухо. Няма почти никакъв вкус, но пък е доста атрактивна в чинията, в което ще се убедите след време. Любо, що береш гълъбки? Не са ли гълъбки това, Любо? Гълъбки. Не виждаме. Ето виж. Леписта нуда. И то гледай какви хубавици. Да, наистина, приятели, вижте. Колко хубаво и ярко лилаво. Страхотни гъбета с това. Пресни.
И с хубав цвят. Ето намираме следващото готино гъбе. Вижте ги. Това е сиво-жълт пачкрак. Тук по мъховете е навсякъде. Ето нагоре го има. Ето, вижте. Тук. Ето ги. На туфи са върху мъховете. А тук всичко е в мъхове. Любо, какво е това? Нямам представа, може да е само. Я да има сега какво е това. Я. Еду ли са? Много слънце нещо. Огромен. Гледайте каква слана има, ние търсиме еду ли си. Вече сме на втора дестинация с Любо. На първото няколко едулица, сиво-жълт пачкрак и леписти нуди доста. Ето Любо сега нещо тук е намерил. Пак леписта. Ето ги. Леписта нуда, чудни гъбки. Попадам на една много интересна находка. Сама по себе си може би не толкова, но вижте два вида корал. Този е сиво-лилавикъв, този е мръсно-бяло към слонова кост. Вижте как си живеят заедно тук. Ето тъмни. И тук надолу има още от този белият корал, който в момента не мога да кажа как се казва. Ще го провериме и може да го намерите в описанието. Ако разбира се Владимир може да ни помогне. Нали, Владо? Вижте, тук намираме една готина манатарка. Най-вероятно червеностъблена. А вижте от тази страна. Гората ври от прекрасни гъби. Твърда. Тази зърнеста структура. Страхотни гъби. Ето и другия заподозрян днес. Стари екземпляри обаче. Това е канелено-кафява манатарка, които тази година тук са в изобилие. Но това са стари екземпляри. Така че ще ги оставя в гората и няма да ги взимам. Ето тук виждам един, може би е малко по-млад. Сега ще го извадя. И той е горе-долу на същото дередже. Остават си тук. Вижте къде се е скрил. Въпреки че не е първа младост. Е дулището. Вижте на какво находище попадам, приятели. Това е строфария. Коя беше точно? Не се сещам, но вижте колко са много. Тази година ги има в изобилие, където и да отидеме. Гледайте. Навсякъде са. Ето и тук. Гората днес е най-приказната за тази година. Направо ти си иска да влезеш и да не излезеш. Ето го едно малко бебенце. Вижте мицела. Ето и гъбката. Всичко е в потоци. Аз съм в средата.
Ето тук са на 5 кюшета. Страхотна красота. Ето само това не бяхме намирали, но някой е откъснал тук. Може би не ги познават и не знаят, че всъщност тази гъба, зелчеста гъба, тя е много стара, е в червената книга. Ето тук има едно бебенце, което ще го оставим тук. Няма да го взимаме. Като видите такава гъба, скъпи приятели, в гората, оставете я, защото тя е доста застрашен вид в България и просто по-добре да остане на мястото, на което е. Здравейте отново, приятели на Янатарко Тим. На финала сме. Днес е около 8-9 октомври някъде беше, нали Любо? Ние отново сме в Рила. Честно казано, ледолиците приключва, сутринта беше 0 градуса. Ето, даже може да покажеш колко малко сме набрали. Тук има не повече от 7-8 прекоси или 10 ледолица, но има прекрасен пачкрак. Покажи тук. Ето, че есента дойде и виолетките настъпват по горите. Това, приятели, е леписна нуда. Ако не я познавате добре, внимавайте, защото може някой да я обърка с кортинариуса и да стане грешка. А това е сиво-жълт пачкрак, който в момента около реките е в изобилие. Сега, понеже тук сме с човек, който ме запали по гъбите, Любо, кажи здрасти на хората. Здравейте, хора. Много малко едулици сме набрали и сега сменяме дестинацията и отиваме на колко, Любо? На около 70 км от Говедарци и отиваме да си откъснем нашите 12, 13, 15 едулица. Стояне, здравей на теб, приятелю! Как си? Ето го, ето го. Еми тук за малко минахме през вас да снимаме финал, ако е удобно. Ако е удобно. Абонирайте се за канала, натиснете камбанката, защото започнаха есенните гъби и ние няма да спираме. Дай сега да пием едно кафе при нашия любезен домакин и да си ходим към Манатарко Улю, да ги натепаме. Ще включим видео в този видеоклип, което ще го сложим преди финала. Може и малко гъбки да видите, така че пиеме кафето и бягаме. Дай да ги видят хората отблизко, сега всичките кои гъбки, които сме набрали. Страхотна работа. Аз съм Янко от високата планина, говедото от Говедарци. Довиждане. Говедото от Говедарци се носа.